И тогава само си пишех с хората. О, но аз съм гледали хора. Да. Ставаме популярни. Между другото, аз още се чудя, що ме гледат хората, аз хищ не мога да играя. Но аз те не можа да намерят тъпия. Харесват ми тъпата физиономия. Аз го написах в играта, Чакай. Мога ли да го посна тук? Не, факт. Аз нямам нищо против турците, да не си помислите нещо. И аз имам съученици, де са били турци. И роми имам, нямам никакъв проблем с тях. Ама били са Турция, сега не са, нали? Абе, знаеш какво е предвид, бе. Турчините. Ванио, липсва ми гласът ти. Трябва да си оправиш микрофон. Пуснал ли съм правилно такова? Добре, правилното е. Леле, майко, щек. Ах, Сектир! Живей! Бранд пасива! Добре. На 7 кръв. В момента има мега много хора между другото. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 човека без модераторите ми. Ние сме популярни, ба. Мога да нямаш наред, ама... Така, стане. Ако искаш ти, че е на него. Нареда на Рекса или... Той може да ма биърли, затова се притеснявам. Пак и си изхабих вече с майта, не. Не ми се рискува. Той реда не ми е толкова важен. За сега. Следващия ред ми е по-важен. За сега малко Farm Games. Си дигна биера за всеки случай този път. Няма го хабя за 4 лева. Клиникс, мерси за фоллама. На слаби графики съм, защото да не ми лагва. Лайкт банана, мерси за фолла. Майко, и аз утре бах ти умрата работа. Що? Колко ми пънта спял, ви, идва набирам се от газа. Имам ред, ей. Ще ти духа? Името на песента не го знам, обаче отдолу съм оставил линк на това, кое слушам и там може да ги намерите. Защото и аз честно казвам не ги знам. Вика му се плейлист. Знам как се прави, обаче просто като имам шилд няма смисъл да му канцелвам малко атаките, аз зато и. Пък и без стои сега ще се бахвам. Ах, умрява работа и... Тъпия... Трябва тези герои ги бавам супер противна работа. Анимата влизат малко повече банове да правят. Между другото, можеш ли да играеш Киел? Аз като видя Ясо винаги я взимам срещу нея, много е добра. Срещу него. Защото атаките минават през щита му. Защото нямат прожектайл. Само Q-то може да ти блокне. Трябва да дойдеш да ганкнеш скоро. Добре са. Малко ме видяха тук, ама той май няма да се бахне.
Само на Одир или като цяло? Имам супер много скинове, не ги знам всичките. Идвам на мида съм. Стъннах го. Скеш е за ти. Дайвам го. Умираш. Хубаво не умираш. Not even close. Можа да се активирам, ето. Иначе Умря. Както и да е, важното е, че умря. И изхъби флаш, значи мога да дойда пак да го ганкна. И игнайт няма. В Русия съм. Умря. Наудирам само този скин. Ако някой ме хареса, може да ми гифне един Spirit Guard, като добър човек. Майтал ще правя. Всяка една шега има малко истина. На почти всеки джанглър имам поне по един скин, на другите имам на Кел и на Ориана и други не се сещам. На Ирели имам Nightblade. Той са май. Някъде към 20 скина. И всичките съм ги взимал като са били на марини. Защото съм скрън за свият ми са парите. Само това съм си го купил за фул пари. Само джангъл игра, да. Абе, тия много ни кампат на мани. Ти ми еднako бахти странното да говориш там на хората. И на мен ми беше странно първите няколко месеца, ама свикна. Няколко месеца, аз стримам 2 месеца. И като цяло нямам карта. Къде ще ми донейтват, ако направя бутон? Идвам, живей до тава да отиди. Тука съм. Правим лошото. То ма вдигна копелето гадно. Ще го стъдна. Опа, сори. Не нещо. Важно си, че умря. Да. Смърт за Ясу. Абе защо като излезе реклама в Spotify ме изкарва от играта, бах ти го пълто нещо. Does music get you up in the morning? Wake up to amazing sound quality with Spotify Premium and start the day better. Tap for a 30-day free trial. Expecting? No. Hell Slink 90, мерси за фолва. Hit discover in the Ти на два Spotify монитора ли menu си, да? and we'll suggest new artists. Не е малко табвам от играта. Аз съм на бордлес и то не ми пречи. Обаче ми лагва малко, тъй като алтабвам много често. Факт не можах да видя кой е фоллоу, ама ще прощаваш, извиняй. Все пак мерси за фоллоу. А Копренц къде го отнава? Идвам пак на мида. Да му правим лошо на този боклик. Ай, блоквай се. Случайно да видя един рексай за секунда на мида. Да, и аз го видях. Бърн, нига. С тия подарчек направо. Ле. Дац му. На нас си трябва Ама малко помощ на взимам бота, всичките защото килове и това не е добре, няма мога кера после. трябва малко помощ на бота, защото Рексан се сцепи да седи на бота. Аз изцепих техния мид, пък не знам. Направо го слапна. И на лапа му вкара. Идвам на бота. Не е то от кост. О, виждам. Не знам, аз толкова кампане през живота ми не съм виждал. Тук е един бранд някой да иска. Ти.
Бърн нига. Познай къде идвам пак. Но по той няма от... Той има 30 ларда тук. Това. Да. Карам си мишката там, пък не ги пингвам и вече Но обяснявам. виждаме там. Сега отивам да му направя лошо. Влади, събрали за бъфа вече. Той други, каквото и време Инфинити че имат аз. Те ни изцепиха от ганка долу, да са някаква така. Четвърти път? О, не. Тос продължи да си върви с тунелчето, като го стъмнах, бе. Как аз взех, бе? Аз се биех с Рексая, бе! What the fuck? Дори не забелязах. Бах ти умреля, Red Bull. Аз даже не съм сигурен, че му направих аутоатака, май само го смайтнах за слова, Ще са поркам тази игра. О, идвам долу. Айде. Рекса е на мида между другото. Да си седи там. О, то са порта тука. Елах тука. Куче. Между другото на аутса даваш имам героя. Идвам. Прав с устата. Пак спрях! Ръд! Не знам как го взех. Този път нямаше да. И бах ти 5 кила джангъл. Направо. Обърнах се да го оставя! Помощ! Идвам! Добре, 5 Даже не го хитнах с аутоатака, само го стъннах, пуснах си птичката и се обърнах да не го взема. Ето достатъчно. Да. Бах ти. Усещам как удираше на цялата игра. Репорт Станков for KS. Бах ти късметлийските кейсове. Аз ако искам няма да взема толкова много килове, бах ти. Аз па на този пит забравих да му кажа. Те отгънка трима, ама. То няма товар, не го знам къде е. Да ви хезам на мисля. Ваню, аз се връщам. Внимай да ти щупат главата. Horsey, come back. Horsey, please. Why you do this to me? Стига, бе, спри се, бе. Защо е толкова бърз този кон, бе? Има обувки. Удир, човек, най-якият джанглър. Само него. Не, всички са яки, ама са танкове. Сежуами и Грага са такива. Опа. Ама Грагас аз не мога го играя, си прецаквам мулта си. Идвам, господине. Не. Имат екзауст for you. Ще ги обръщаме ли? Явно не. Пак. Готов съм за още асист. Нажай, купили си мисля. Искаш Булбав? Ко? Искаш Булбав? Да. Предполагам, че взеха Дрейк сега. Чай да им този коня? Няма, Защо не го взеха? Интересно. На Грагас нямам скин, защото аз него за джангъл не го броя, да я знам, не ми харесва.
То не знам ли. А пък и той оригиналният е най-стабилен. Другия има твърде много дрехи. Другите. Бягай, защото идват. Някакъв бот. Кой съм? Ох, майко. Тига бе, не е слошо бе. Бах му майката. Май също не мога да си помогна, Соли. Мерси. Това го приемам за комплимент. Не отидеш на там, ако не е тайна, защото тук наши... Няма какво да направя, човек. Соли. Ще гледам поне да пушна мида срещу тях да се разкарат оттам. Един знаеш какво ми вика в чата, ти приличаш на Грагас. Те сега ще ми направят дрейк. Господин Хорси е на мида, фак. Ето ви Лард, оставете ме. Аре, вземете Ларда, той е по-важен, бе. А, така. Бият ли го? Не мога да ги спра. Близо беше. Как ме преба лукса, тук не е реално. Как ме наебам, не знаех, че ще лутваш и аз плащах. Там се наебах. Вземи го. Кой ще еш? Аре, Идвам. няма бате. Който е. Те са групнати 24-7, бах. Не мога да се съберем като ръд. Не се им правим лошо. Не се им прави лошо. Това тука. Няма се да я гони, сега ще убият. Бягай. Не вярвам. Ето повярвай. Да вярвам ли? Да ти вярвам ли? Аз така на тази игра ще го карам на си. Аре, бахто и куче. Ще ги бейтвам там да ме фокусват. Ще бъда страхта на отбора. На то нашия човек на този поне път не трудно да му разбирам какво пише. Залухана кобила. Какво значи това и той не е сигурен, сигурно. Тази песен не ми харесва, трябва да се сменя. Кой искате да тайм-аутвате, бе? Кой какво направи? Има страх да мръдна на където да било. Ще им се изпят целият отбор. Винаги Бе, 20 вилора, ти от ли се? Трябва да правим парти. Не, господин Хорси стой. Всяка игра са лошо ми скачат много. Ох, тос как си мисналата, наистина. Ей, първите кандидати! Бах му майката! Аре бе, човек, ним ли присна, бе? Бах ти! С лошото, с лошото! Аз ти казах, те не им трябва так да ви шкери, ломбо комбо ще правят. Какво ломбо комбо? Те ми се фърлят по трима всяка от началото на играта.
Хорсито се телепортва тук. Има и Хоумгард, мамка му. Не! Остави ма да живея! Уф. Страфта на отбора едва. 1-4. 8 асиста. Повече от сапорта. Той сапорт има 2 кила. Yes! Имаш кил, честито! Той я да керите ми го кара на асисти, като го гледам така. Той даже и на асисти ли го кара. Той даже върна и на асисти не го кара. Бил на диета човек, или му трябвали такива неща. Има дрейс след една минута, трябва после да го вземем. Аз си на място, тук... Добре. Толкова нямам карта. Утре ще си купя карта, обещавам. Не, днес ще я купя, ми ще си изкарам карта. Трябва да видя само откъде. Стига бе! Пак ли? Пак! Бах ти хората! Толкова много да мразят мислие на пък, чак. Ето прекалява да викаш. Кой чух с нея играе? That prediction. Ще го слапна. Аре бе, стига слове бе. Ут, Джинкс. Джинкс, ут. Миньоната уби. Идвам, страфта идва. Ще ги биетна на тауър и някой ще направи квадра. Ми тъй както Рит, аз игра най-вероятно ще съм аз. Ще се разхождам и изведнъж ред бъфа ще ги убие. Ах, то стан от Бранд беше стабилен. Айде, право първи кил да кериш. Ай той Бранд е ме аде, аз сега видях. Я? Въх. Омага. Аре, драхам да вземем. Един поне. Не, то става ли тогава. Трахам на кости. Ай. О, аз хит на тауър. Бах ти играта, човек, направо не. Ха, ай. Нямам смайт между другото. Василев не, мерси за фолова. Карето ще го държа далеко. Баквам се. Идвам. Тук има един ясо. Хелп. Ми... Ах, дигна. Добре, не можа да лукне. Ох, легендари. Къде флашваш, бе? Ти кой пита да флашваш, бе, младеж? Пек салам за мен. Кют. От Бургас съм, да. Градине трици ленти. Взех някой друг кил направо. Вече си 3 пъти. Това е някакво чудо. Аз не бях там, май.
Тук искат да се бият. Искат мене да ма помогнат. И бати добрата опция. Вземи кила, репорт. Майко? Никой не е видял тази кука, нали? Хванаха ме. Горкия. Не можа да мръдне. Аре, миньонс. Ще трепем ли то ставър? И рампейдж. Не! Грешка! Извиняй! Сори, фак! Иба. Кой ти поне? Откъде се вземеш? Рандом флаш. Мамки ме умрях. Да, фак! Рип. Той още там. Ти че ли? Нищо, задържа ги да вземете тавър, това беше тактически. Тактичество. Тактическо. Тук има 20-30 тактически миньони. Ще правят тактически пуш тука. Отивам да ги избия. Или не Джинкса да ги бие. Идвам. Не. Господин Аде Бранд, къде така? Фак мах аз. То с наистина понякога ми е много трудно да го разбирам какво пише. Ще ни отидем мид тавъра, хелп. Искаш бу? Да. Ако беше казал нещо, ще кажа, че си най-икономичният мидлейнър на света. Що? Да, между другото си единствения ми мидлейнър, дето трябва аз да го карам да идва. Да, и аз... Внимай, че имах ред. Това е Red Bull. Значи човек трябва да забраним да го взимаш. Спечели 30 000 цветни награди с Тубург. Събери 5 кода под капачките на Тубург и ги регистрирай на tuburg.bg. Бах, то Spotify постоянно излед реклами на Туборг. Трябва да ме финансират вече тук. Да ми стават спонсори. Мега Тора 123, мерси за фолва. Охо. Няма баг, бе. Ред бафа. Every single track you listen to on Spotify makes money for the rights holders and the artists. Колко музика? Without them, Той е... Е, пак, коса разтичаха. when it's free and easy to listen to music Гледай, on 300 флаша изгърна. Spotify, music piracy. Тук на Ясути добре блокна, обаче всички от... Не укса, бе. На чужда територия съм. Аз се прибирам, не мога повече. Фак! Убийте Лукса. Бранда играе някакъв хибрид пауър с атаки. Между другото, той сигурно нищо не знае кой играе по тъжмени, ама... Мен Куптъж просто си трова играта, ета и да има, ама той нищо не прави в момента.
Въпреки че взе 380 кила. Добре, че беше джанглера да го смайхне. Да. Ай, ходим бота. Пак имам на 0 си целия отбор. Сега ще е минус. Какво е? Да, ще ме биш, ма друг път, аз съм 13, имаш 7. Ами това е знак да си направиш мрежа. Не. Серент. Още един кил преди да свършим? Брат. Yes!